Знаете ли, че платината е 30 пъти по-рядка от златото, но въпреки това в момента се търгува на тройно по-ниска цена и че над 70% от световния й добив идва от една единствена държава. Днес ще разберем защо този метал е толкова специален и дали има място във вашия инвестиционен портфейл. Здравейте и добре дошли! Аз съм Цветелина от екипът на Top Gold, а вие гледате 6-ти епизод от нашата поредица за инвестиционни метали. До момента разгледахме инвестиционното сребро, а днес ще се насочим към един от най-интересните и често подценявани благородни метали – платината. В това видео ще обсъдим какво представлява платината, къде се добива, какви са нейните свойства и, разбира се, как може да инвестирате в нея. Платината е открита доста по-късно в сравнение с златото, през 16 век от испански изследователи в Южна Америка. В началото тя дори не била ценена, тъй като била трудна за обработка и често я приемали като дефектно сребро. Именно оттам идва и името й, от испанската дума платина, което означава малко сребро. Днес знаем, че платината е един от най-редките метали в земната кора. За разлика от златото, което се среща в по-широк кръг от находища, платината е силно концентрирана географски. Най-големите залежи в света се намират в Южна Африка, по-конкретно в така наречения Бъшфилд комплекс, един от най-богатите минерални региони на планетата. Именно там се намира огромна част от световните запаси. Освен това, платина се добива в Русия, Зимбабве, както и Канада, като съпътстващ добив при никел. Интересно е, че платината почти никога не се добива самостоятелно. В повечето случаи тя е страничен продукт при добива на никел и мед. Процесът за добив е изключително сложен и скъп. За да се извлече малко количество платина, трябва да се преработят огромни количества руда. Понякога тонове материал за няколко грама метал. Това прави предлагането ограничено и трудно за увеличаване, дори при високи цени. Платината се отличава с уникални свойства, които я правят незаменима в много индустрии. Тя е изключително устойчива на корозия. Не ръжясва, не се окислява и не се влияе от влагата, което я прави изключително дълготрайна. Има много висока точка на топене – над 1700 градуса, което позволява да се използва в екстремни условия, където други метали не издържат. Платината е изключително плътен метал, с плътност 21,46 грама на кубичен сантиметър, което я прави по-тежка от златото, чиято плътност е 19,32 грама на кубичен сантиметър. Това означава, че съдържа значителна стойност в сравнително малък обем. Едно от най-важните й свойства е, че е отличен катализатор. Ускорява химични реакции без да се изразходва. Това я прави ключова за индустриалните процеси. Платината е също така химически стабилна и не реагира лесно с други елементи, което я прави надежна в дългосрочен план. Най-голямото търсене на платина идва от автомобилната индустрия, където се използва в катализатори за намаляване на вредните емисии. Освен това се използва в електрониката заради своята надежност и устойчивост, в медицината за импланти и инструменти, както и в химическата индустрия. Платината има важно място и в бижутерията, където се цени заради своята издръжливост, естествен бял цвят и това, че не променя вида си с времето. Именно за това често се използва при изработка на висок клас бижута. Все по-важна става ролята и при водородните технологии. Например, при горивни клетки, което я позиционира като ключов метал за бъдещето. Повече за приложенията и ще разгледаме в следващото ни видео, така че се абонирайте за канала ни, за да не го пропуснете. Платината започва да се използва като инвестиционен метал през 20 век, но и до днес остава значително по-слабо позната и по-малко популярна в сравнение с златото. Основната причина за това е, че голяма част от търсенето й идва от индустрията. Затова цената на платината е много по-чувствителна към икономическия цикъл. При силна икономика търсенето расте, а при спад може да се понижи. Интересен факт е, че в миналото платината се е търгувала над цената на златото, тъй като е по-рядък метал. Днес обаче ситуацията е различна и платината остава значително под цената на златото. Това създава интересна перспектива. За част от инвеститорите платината се разглежда като подценен актив с потенциал, особено ако индустриалното търсене и новите технологии продължават да се развиват. С други думи, тя е по-рискова от златото, но и с различен тип възможности. Инвестицията в платина може да бъде направена чрез монети или кюлчета. Сред най-популярните монети са кленов лист, австралийско кенгуру, Виенска филхармония и Британия, както и колекционерските серии Лунар на монетния двор в Пърт. Кюлчетата се произвеждат от рафинерии като Вълкан Биаргор и са предпочитани при по-големи инвестиции. Всички продукти от платина се изработват с проба 999.5, което означава 99,95% чистота на метала. Платината, подобно на среброто, е както инвестиционен, така и индустриален метал.
Както вече споменахме по-рано във видеото, голяма част от нейното търсене идва именно от индустрията и приложението й в различни сектори. Поради тази причина при стандартна покупка тя се облага с ДДС, което в България е 20% върху цялата стойност на продукта. В Top Gold обаче работим и с така наречения режим на ДДС на маржа при определени продукти, който позволява платината да бъде закупена от физически лица при по-оптимизирани условия. Важно е да уточним, че този режим се прилага основно при инвестиционни монети, но не и при кюлчета. Какво означава това на практика? При стандартна сделка ДДС се начислява върху цялата стойност на продукта. При режима на маржа обаче ДДС се начислява само върху търговската надценка, а не върху стойността на самия метал. Това води до значително по-ниско данъчно натоварване в крайната цена и е причина този механизъм да бъде широко използван при инвестиционни монети в целия Европейски съюз. Причината да не се прилага при кюлчета е, че те се третират като стандартна стока и при тях законодателството изисква начисляване на ДДС върху цялата стойност. На практика това означава, че за физически лица монетите са най-оптималният вариант от гледна точка на крайната цена. От друга страна, кюлчетата са по-подходящи за покупка чрез фирма, тъй като там съществува механизъм за придобиване с 0% ДДС при спазване на определени условия. Ако искате да разберете как може да закупите платина чрез фирма с 0% ДДС, може да изгледате предишното ни видео в канала, където подробно разглеждаме възможностите за покупка на сребро и платина с 0%, както и какви са условията за това. Ще намерите линк за него в описанието. Платината е рядък и ограничен ресурс, като добива и е концентриран в малко на брой региони, което прави предлагането и по-уязвимо на сътресения. В същото време цената е по-волатилна и силно зависима от индустриалното търсене. За разлика от златото, което се възприема като сигурно убежище, платината е по-скоро цикличен метал. Тя се представя по-добре при икономически растеж и по-слабо при спад. Затова платината обикновено се разглежда като допълващ актив в портфейла с потенциал за растеж, но и за по-висок риск, а не като основен защитен инструмент. Платината е метал с уникална комбинация от свойства – едновременно индустриален и инвестиционен актив. Тя може да не е най-популярният избор, но определено е един от най-интересните. Напишете в коментарите, обмисляте ли инвестиция в платина или вече сте стартирали с такава. Информацията в канала е с образователна цел и не представлява инвестиционен съвет. Ако видеото ви е било полезно, не забравяйте да го харесате и да се абонирате за канала, както и да натиснете камбанката, за да не пропуснете следващия епизод, в който ще говорим за потенциала на платината да изпревари всички други благородни метали по доходност в следващите 5 до 10 години. Ако искате да направите информиран избор, свържете се с нас на телефоните, посочени в описанието. Ще ви съдействаме с цялата структура на покупката. Благодарим ви, че бяхте с мен и до нови срещи!